един от най-великите старозаветни праведници е свети пророк Илия. Светата църква чества неговото дело на 20 юли. Същия ден се знае от народа като Илин ден. Житието на свети Илия го представя като въздържан в храната, скромен в облеклото и строг към себе си и другите. Пророкът вдъхновено проповядвал волята Божия и нуждата от истинско служение и поклонение Богу. Неговата ревност и преданост към вярата в единия истинен Бог била толкова силна, че когато видя отстъплението от нея и идолопоклонничеството в царския дом, той не се поколебал да изобличи с огнени слова недостойния израилски цар Ахава и жена му Изабела. Пророкът предрекал суша като наказание за безчестието. Житието на свети пророк Илия е непрестанна поредица от неизброими Божии чудеса. Последното от тях е, че неговият живот не завършва като у другите човеци със смърт, а продължава с небесно възнесение на огнена колесница. Пророче и прозлителю на великите Божии дела на нашия Бог, Илие, великоименити, с Твоето предсказание задържал водоточните облаци. Моли за нас, единствения човеколюбец. От древни времена църквата нарича свети пророк Илия пророк и предсказател на великите Божии дела. Ангел в път и предтеча на второто Христово пришествие. За голямото значение на свети Илия в историята на християнството говори фактът, че от всички старозаветни Божии угодници единствено на него са посветени безброй православни храмове. Здравейте, уважаеми зрители! 20 юли е, което означава Илин ден. Втората част от днешната ни среща ще бъде посветена изцяло на народните традиции, изпълнявани в този ден. Бъдете наши зрители и в следващите минути! Както на много наши празници, така и на Илин ден, народната традиция повелява да не се работи нищо. Причината за тази забрана е, че свети Илия не бива да се сърди. А това е така, защото точно той е господарят на летните небесни стихии, грамотевиците и градушките.
Призовавам ви да се впуснете заедно с нас в ето тази стихия. За щастие не природна, а танцова. Гадаенето е любимо занимание на нашенци на всеки по-голям празник, особено ако той се намира на подходящо място в стопанския годишен календар.
На Илин ден предсказанията, както може да се очаква, са свързани предимно с времето и плодородието. Веднага давам пример. Ако на Илин ден гърми, овошките ще се повредят, орехите и лешниците ще са празни. Гърмежите предвещават и дълго засушаване, но и добра реколта от грозде и хубаво вино. На здраве! Изглежда свети Илия в народните представи. Най-кратко казано, като митологичен герой. Светецът величествено се носи по небето с златна колесница. Народният образ на светията преследва ламята, която пасе житата. Светкавиците се възприемат като огнени стремена, които той хвърля по нея. Народът ни вярва още, че свети Илия е този, който дава летния дъжд и лятната роса. Роса, роси, трева никнем, горо зелена. Роса, роси, трева никнем, весь горо зелена. Горо зелена.
Малко по-рано в предаването споменах, че на Илин ден има забрана за работа. Едната причина е, за да не се сърди небесния повелител на грамотевиците, свети Илия. Другата, много по-земна причина е, защото денят е отреден за курбани, общоселски събори, панаири и храмови празници. Ех, че веселба се носи по българската земя!
какво не тук. В загадката сме защитени от огнените стремена на Свети Илия. Предлагам да се съсредоточим единствено и само върху въпроса. Припомням ви загадката за Юли. Юли е седмият месец от годината според Григорианския календар. На името на кой римски политик е кръстен месецът? Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на юли. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! И през 2015 година Черноморски събор Еврофолк ще даде среща за творческа изява на хиляди майстори на музиката, песента и танца от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 12-то издание на събора ще се проведе от 1 до 6 септември в българските черноморски градове Приморско и Китен. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съборът има състезателен характер и авторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте, почерпете сили и вдъхновение от музикалното народно творчество. Тази част на Да сме живи, да сме здрави, обикновено изброявам имената на именниците за съответния празник. Ще се придържам към установената традиция и ще го направя и днес. Чуйте сега, кои са именниците на Илин ден. Илия, Илиана, Илко, Илка, Илин, Илина. Честит имен ден на всички вас! Името Илия е библейско и означава Божия сила. Честит празник казваме и на всички кожухари, самарджи и фурнаджи в България. Нека не забравяме, че Илин ден е и занаятчийски празник. Понапил ми се Илия, леле, понапил ми се Илия, създая люта ракия, леле, с това вино червено. Състая люта ракия, леле, състова вино червено. Там и отишъл на оро, леле, там и отишъл на оро. Орото води на десно, леле, Илия тегли на лево. Орото води на десно, леле, Илия тегли на лево. Чему се изкъсал ремика, леле, чему се изкъсал ремика, таму патури паднали, леле, и му краката вързали, таму патури паднали, леле, и му краката вързали.
Илия влачи патури, леле патури, влачи и плачи. Чего и либе то видело, леле, насред селото на урото. Чего и либе то видело, леле, насред селото на урото. Уважаеми приятели, следващия брой на Да сме живи, да сме здрави очаквайте на 1 август, когато започват Макавеевите дни. До среща тогава!